Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Venom 100 и днеска за Звод 12 играем Сириус Сам. Две? Да, две или те наречения сериозния Сам. Продължението. Върда стреля. Ще карам кош. Добре, върда ги по такова място ме. Не, глупо нещо. Сега ще карам кош. Виж се кош. Сериозен ли се? Сега вече ще вкарам, няма. Корект. Сега се вкарам, гледай сега. Това, усети ли какво казват? Бъзика с мене, бе! Да, усетях, що проблем би. Ведаме. Та стопка просто не може да влезе. Влади, къде се? Чакай, иска да направя нещо. Той ли ще караш? Не. Сега ще го вкарам. Не искам друго да направя. Не, все ми го остави. Умри! Умри! Искам да Ще чупа направя. топката. Ще спукам. Топа не може, баси кората топка. Състои с тази срезачка телевизора, чупа една топка не може чупа. Да спукам, бе. Ведаме. Кажи, Влади, кой? Влез, давай. Аз съм влязал. Добре, айде, сега. Чакаме. Да, Ще почвам. малко варя, чупим тя с креатив тук, може. Добре, аз ще влизаме ли вътре в пещерата? Да. Чай Айде. чупим тук. Кой има? Кой дропна? 5 армо. Не, само 10 им трябва, 15. Ето го. Така. Намерих пещерата. Голям кеф. Чакай, ти къде пердашиш напред? Влязох в пещерата. Зад водопада е. Айде, идва, бе. И така, в тази поредица нова ще минем всички нива на Сириус Сам. Или поне ще се опитаме. Поне ще се опитаме. Да. Не се знае от коя гледна точка може да вижда, че може би от моята, може от Venom. Чупиш ли ги, е? Да, славам тухляри, идва, Влади. Чакай, аз трябва да взема нещата. Ари, бе. Пусна мен динозавъра. Корец. Не, честно, аз никога не съм се возил. Да се съвозил. Ми дай да завоза един път. Да се возил къде. Другия път. Да. Знаеш да, не. Ти ще караш топката. И сега гледаш, стигам топката и Владито скачам. Той почти умря. Искаш да че го дам, той на 5 кръв. Що ма стреляш? Не мога да го убия, баси не мога да го. Не. Аз съм изключил, че съм friendly fire. Ха. Аз динозавъра. Ми дай да виж. Аз го язда. Съкатявани. Че извада пумпата. Така. Юрда без, му разбира се. Разбира се. Този големия ле, сега ще го начупая. Виж го къв зъб има, виж му зъба. Ох. Така, мога да продължа. Забравя. Онан да либрариан. Да либрариан. Тоско беше барбериан, аз направо. Той е срам по барберианиче. Кой има тука? Патрони. Какво ще ми дадеш, братал? Патрони. Благодаря. Как са крадех кил? Ето тук само патрони. Та беше къща с динамита, бе. Да. Патрони сега. Би без патрони? Барбериан. Чив. Либериан, бе. Мангал. Граната. Мангал с бродва.
Ела да идем в банята. Няско. Ела да идеш в банята. Не, баницата ми. Той има още Боб. То Боб е. На банята ми рядо на Боб мен. е. Ела да го видиш. Не заменя ти банята. Армор. Фул максимум армор. Че взимам патрон. Аре, имам максимум патронки вече. Сега тя са зелените гадо и мога да си ги пръскам на воля. Яха. Ма никото още идва, не е честно. Да си ме видял мене са щит. Че би... Взимам на този чурупката от яйце. Не е честно вече те. Дай. му взема щита, не Дай мога да. патрони. Аре, то сдаш май хелт. Да, ега. Е така. О, ще взема сериоз бомбата. Айде. Дай ми Чакай, помпата, чакай. братле. То да ти О. помпата. Аз врати са прицелил... за сериоз бомбата. Тъпо, че не може да сте отиди по нея. Нема сега ползвам. Вижте колко е красива, вижте само. Вижте на светлината. Вижте кой е. Помпата ли е? Вижте кой е гласен. Вижте. Малко фелт, малко патронки. Ма помпата е по-яка. Айде! Рамбо стайл ръж. Умри бе! Голям урод. Чай да се взема бонус, защото хелт и патронки. Мерси, маник. Смърв. Символисти, мимволисти, късти. Смървой така си. Юсвол! Ма разбира се, че ще бъда юсвол. Ти ко си мислиш, че ще отида там и ще са легали? Лати ме! Варе, тя са легали. То не съм Не, по. добре. Да, свалим барберен ти дрич мой. Айде. Фърли граната и гранатата преди да... Сигурен ли си, че записваш? Да, бе. Фърли граната и преди да падне гранатата, братле, такова. Заубих този. Виж Симба! Виж Симба! Ей, това е Симба. О, ти от Цар Лъв, оня манинкото лъвче. Ма ти си много са променил, братле, нали си напълнял? И малко и си станал... Не. Как те изправя? Доста точно задриха протовчетка си. И аз искам папагал. Не ми, другото ниво. Няма ми ядете хората, символите ми няма да ги дете. Другото ниво. Умри! 30 гранати има, мислите ли, че ще се предам толкова лесно, Ти с какво си мисля, че той ниво няма го минем, той бах ти лесното ниво. Нито и на хард, на най-трудното ще го минем. При другото играем на нормално. Спечеляхме! Видихме ли? Не сме ли? Бати, сега спечеляхме. Не сме ли? Вече трябва да сме спечелили. Са базикар с мене. Кокошка, айде опеках я. Отразах и главата с разъчката и я опеках. Спечеляхме. Те с манинките се радват. Сти ви, бе. Аре, без да блъскате по вратата, кошка е ти. Къде си, моля да бе. Ще дойда, ще ме отворя и ще ме избия с удоволствие. Тук има хелт. Хелт! Дай хелт. Няма пък. Няма се ще пречи. Аз оттам съм го взел. Трол. Откъде го взем? Откъде е за хелт? Една носиш. И къде го фърли? Помна ли? Ама какъв хелт? 25? Да. Как може да не умреш от един удар? Гледай го е. Ти малко нахален не се ли чувстваш, бе? Рамбо тука, кунфу им играе. Аз Кунфу ще ви играе, кунфу. Чакай, добре. Кунфуто ми е много по-добро от кунфуто ти.
Ей, то с манинкия, Симбата трябва да го пазим. Кой да го пазим, той сам запази, той има папагаля. Симба, аз съм много голям фен на твоя филм. Един автограф искам, подпиша се на помпата. Подпиши се на помпата ми, моля се. Не, маната ти. Убийте го е, вижте го къде, сега ще го намеря. Няма пък аз искам да се подпишеш на ръзачката, брато. Ето го, убийте го е. Виж, подписа се. Гръбнат един папагал, не се е подписал. Да. Не ми разбивай, бе, чичичи. Няма пък, ще ги разбил. Да изчакаме двамата албиноса и в същото време да гледаме да Той един. Няма ли да се сета ти с най-сетния разбят, а малко патронки няма да го кажа. Айде, довтаса тос. Пак се стана през вратата, като никой друг път, като всеки път даже. Да, за трети винаги заставам пред вратата. Защо ли? Спамете го с гранати! Аз го псипа с гранати патрони. Айде, умря. Разпадна се. Не можа горкичкия не можа да влезе в селото. Вие какво сега ще идвате нова вълната, или? Аз няма. Той производство в Китай било тос. С пищаците шваката. И тебе. Либрерия да си късна. О, ма те не убиват, човечната е. Убийте Симба, другите не дейте ги закачат. То с майгал. Виж му татуировка, ще гледай го. Какъв пример даваш на децата е. Индианец. Индиански пример. Това е традиционно при индианците. В Индия, индианца в Индия. Това е традиционно за индианците. Се намажат с скал и трева. Това е да взривиш човек с граната, която е била в къщата. Ами, братлета, аз мисля, че селото отнесе минимални поражения. Не гледайте, че повечето къщи са унищожени. Позаменят прета. То има два е. Баси бавне. Да тебе мязам. Не мязаш на мене да си умия. Абе аз куса ли гава, бе? Това е да си нахален, да отидеш от тяхната база, да вземеш турата и да ги изкъртиш. Аз искам да си обера малко айтема обаче. Не стоям и аз да си обера бомбочетата. Папагалите, най-сетне! Баси глупа ети папагали. Шифте ли с папагали? Малко папагали. Стиви бе, жаби! Медна гуми, как няма го медна? Медит. Добре, вече се взимам трета и почвам. Ракети, папагал, няма ли да взимаш нищо? Взел съм ги. Ракети. Маник, няма да взимаш турата. Ракети. Още ракети. Едно тъпо. То ще да вземе моя. Айде. Лично ще го пробия, ако не го вземе. Кико, дай си направим състезание. Това е моята количка е. Чай, че има хеликоптер. Ако? Хеликоптер. И да са легаем, то дойдоха враговете. Айде, умри. И си отидоха. И подкастрахме дървата. Какво, дай да кастрам дървета. Почнаха. Айде сега ли гавня. Time for serious game. Rape time, bitches. Где ми би човечето е? Где ми би човечето е? Убиха го. Какво да направим? Случва се. Много има от твоята страна, от моята силно почти нищо не идва. Мангал. Ще сега си ме цели от турета. Там има броня. Защо да цека моя турет? Пак викаш, че от моята страна не мога. Аз моите ги отдържам горе още, предимно. Айде! Така се унищожава огромно дърво. Сексата, там още броня. Добре, човек, взем си броня постоянно и пак ми свършва. Знам дед ги носи тещите. Какво? Подкастрам дърво. И ще ми докарат лаунчерите. Трябва да си тръгваме.
Аз си обичам картакито, няма да тръгна. Ще тръгна, ако ме намериш. Ще го... Здравей! Я стой на едно място. Не мърдай, не мърдай. Не мърдай, бе. Бе, не се въртик на никъде. Не можеш ме намериш. Това не съм аз. Видя, майка. Имам 32 ракети. Аз пък имам 32. Симпо, плен, дропни ми нещо, аре. И ще не дема убил с кашони, аз казвам дропни ми нещо, но няма. Ма мери с кашони тук. С кашони, къде там мери? Бе, човека иска си даде там кашон да са кетиш. Какъв си трябва? Полека е. Засилял са вече. Те тебе гонат. И ко? Кефиш? Ми те с мене гонат. Виж кой е забавно. Моя хеликоптер, ако го свалям, знаеш колко ще направим за обществото? Няма да откажем. Аре, аз с 152 ма свалиха на 92. Колко се е смисъл сваля 60 хилът на сериозния сам? Аз съм по-нацепен с розен сам. Но той, че имаш черна блуза и очила. Вида, то съм вкаран във филма. Гледай го, гледай го, какво язди. Дай! Мри! Е така, подарявам ви гранати, дами и господа. Ако можете, ми ги върнете по-късно. И братле, това беше любимия ми патрон, ще ми го върнеш? Какво, айде взимай. Най-сетне. Добре. Хелп. Айде да се пътим в топката като хамстери. Я! Изяш топката, албинос! Газим малко контейнерчета. Я! Два албиноса! И тост не съда, тост не ми пусна. Кой не че пусна? Айде, умирайте, секста. Какво? Ти с гръб нещо се опитвал да ма... Сексата и антисексата, умирайте. Мислите, че ме изненадате в гръб ли? Ама мене никой не ме изненада. Изчупили топката. О, хелт. Дай ми го. Не си го е. И трол. Ти качи за мен е топката. Ма са щупе, нали? Ха-ха-ха. Аз съм на фул хелт. Омага, пак ли те с камикадзата чуха? Да, тук с камикадзата. И защо взех хелта, като съм на фул? Айде. О, мерси, братле, че ми взриви контейнерчета. Ама нямаш да си играя да ги взривявам с. Не да ги взривявам, да ги чупа с... Не са тук някак. Подарявам гранати в тунелчето, който иска да дойде. Безплатни са. Още 5 демонстрации има само. 3 демонстрации. Една демонстрация. Свършиха демонстрациите. Свършиха ти гранатите ли? Да. Аз съм 28. Аз ги слепих, аз тук направо ги скъсах да ги стрелям. Усещам как ще умра. Аз усещам как продължавам напред. Аз усещам как ще се взема кола. Айде, дай напред. Чакай да ти ги докарат. Ами, къде е втората? И сега ще я докарат. Оу, къв сте? Мерси, че някой ме я докара. Тя се спална просто. Поне в моята не е сядал никой. Чисто чистак барсак, нова кола. Аз подска стрелям дървета. Говоря, че там тъй не ми трябва. Тъй не трябва. С тия си ми стрелял по колата. Добре, това е моята количка, няма да я вземете. Е така са прави Need for Speed. Айде, Need for Speed, да Serious съм. Айде. Таран. Ихи. Полека е, няма гонята. Умри! Много било забавно е така да си караш колата и така да правиш. Да, между другото играта сега е намалена в Steam на евро 4.
Може да се я вземе. 6,99, мисля. По принцип е 6 и нещо. Не съм... Да, аз е така... Има по Скоро- 3 копчи, има по... Да завиш наляво, да ходиш наляво, братле. Има 2 копчета, да ходиш надясно, също има 2 копчета на дефолт сетингса. Обаче да стреляш има само едно копче. Копче. Ви- Бутон. Стреляй! Много кефти. Ти пуснал ли се звука? Да. Сигурен ли се чувам аз? Да бе, чуваш се. Ще е голям фейл, ако не се чувам. Еха. Айде, аз им паяци! Знаеш ли мога да скачаш с кола? Ай като... Айде, колата ми замина. А не, тук е бе. Като превършим това ниво, предлагам да е края на този епизод. Първи. Аз не знам колко стана. И кое ниво запада? Третото? Четвърто, да, а не, четвърто май. Трето. Четвърто. Трето бе! Четвърто. Как ще е четвърто бе? Значи първото е джунглата, второто преди селото, третото селото и четвърто. Абе, преди селото и селото са две еднакви нива, бе. Различни са. Не са, бе. Като пазим... Различни. Да, като пазим селото. Четвърто. И да, това ще е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, купете си играта. Ако не ви е харесал, пак се я купете. И да, чао.